Здравейте хора, аз съм Дрова и само искам да бързо да ви кажа, че вече имам нов канал, защото този канал ми го блокираха, защото съм бил качвал съдържание, което не е било за деца. Това с тротинетката, където карах с 56 км и не ми дава просто да качвам видеа, нищо не ми дава. Затова вече ще качвам видеята в моя канал, пак Драго Гейминг, само че Vox. Там ще качвам влогове. Но сега мисля, понеже Steam има фестивал, който е започнал от 9 юни до 16. И там има безплатни игри, такива демота, които ще пъкнат, още не са пъкнали, ще пъкнат тази година. И мисля да ги пробвам и да снимам видео на тях. Затова днеска очаквайте видео до вечера на тези игри. Не на всички, на тези, които аз съм преценил, които ми харесват. И ще ги пробвам. И така, и не забравяйте, да, това ще кажа в видеото. Добре,